това е експертиза, която беше публикувана в списание Ново време през март 2000 тази година. Колкото разбрах, някои от тук ще се я чели, или може би почти всички. Не съм чел. Добре, значи радвам се, че повечето не се, защото в противен случай поне част от това, което ще говоря сега, е повече или малко познато. Моята разработка беше за финансираните от САЩ медии и НПО в България като инструмент на меката сила. По принцип, разбира се, има много други фундации, които се занимават с такава подобна тип дейност, като тази, която ще стане дума тук. Но моята работа е концентрирана върху финансираните от САЩ медии, като след излизането на разработката ми станаха все по-интересни неща. Около TTIP, например, за това също ще стане. Относно темата НПО и образованието, както предполагам знаете, това е някаква шапка на тези дискусии, за което говори господин Петров, но в случая аз ще направя отделни коментари, защото ясно е, че тези НПО влияят и върху образованието и върху всички възможни сфери, където успеят да проникнат. В случая бих искал да обърна най-напред внимание върху това, че нашите тинк-танкове не се развиват извън контекста на цялостната история на гражданското общество. Тъй като този бум на неправителствени организации съвпада с последните години на държавния социализъм и 90-те години на 20 век на Запад. Твърде дълго ние бяхме обучавани, още от първите месеци след начало на така наречената промяна, че при нас обществото е смукано от държавата. Нашата държава е тоталитарна. Естествено, тогава никой не се е занимавал с това, че къде идва понятието тоталитаризъм, как то се критикува от немарксистски теории и така нататък, какво всъщност има предвид и в какви времеви граници Хана Арендт и след това Карл Фридрих със своята по-разширена концепция тоталитаризма и други неща, за които нямаме време да говорим. Но проблемът е такъв, че ние много лесно повярвахме, че у нас държавата е смукала обществото, а на Запад съществува общество, както по-късно почнаха да го наричат гражданско общество, много активно, с много силни институции, което няма нищо общо с определени корпорации, били те транснационални или национални, нищо общо с държавата и така нататък. В действителност, точно през последните години на 80-те, през втората половина на 80-те, на Запад почва така активно да се говори за гражданско общество. Може би някой от вас познават книгата на Адам Селиман за гражданското общество, но взето такава информация и подробна разработка на този сюжет може да получите и от много други места. Тоест, фундаменталната идентификационна характеристика на така нареченото гражданско общество беше да служи за модел на развитие на бившите социалистически страни, в които гражданските в кавички потенции да бъдат отделени от тоталитаризиращия обсек в кавички на държавната политика. Много по-късно щеше да стане ясно, че една неправителствена организация всъщност е тази, на която правителството да реагира своите функции, доколкото в съвременните условия държавата става все по-неподходящ политико-икономически играч в сферата на обществените и хуманитарни науки. И там по правило се изявяват неправителствени изследователски организации, обикновено ръководени от бивши или бъдещи политически лидери и фигури от най-високото ниво на държавната администрация, които след това ще се съвърнат обратно. И в качеството си на деперсонализираната мисия, идеологема на своята организация, тези хора защитават определен тип социални политики, стратегии, икономика, въпроси на науката и технологиите, индустриални или бизнес политики, военно дело и култура. Много често това са нестопански организации, дружества с идеална цел, фундации, освободени от данъци, които многократно облегчават разходите на държави и корпорации, които ги използват като средство за постигане на своите цели. Особено последната
фондациите, които са освободени от данъци, т.е. с идеална цел, е много по-лесно, много по-ефтино успяват да се справят и много по-легално с тези цели. Не всяка неправителствена организация е think tank, т.е. мозъчен тръст. Повечето са обслужващи деривати на think tank. Последните се отличават с мащабно социално и политическо влияние на експертно равнище и медийно присъствие, представлявайки, тук съм привела един цитат от едно изследване върху think танковете от 2005. Т.е. тези организации, които са обслужващи деривати, представляват жизнения компонент на успешни политики, които са насочени към хармонизиране на съществуващите практики с съвременните парадигми на добро, скоро политическо управление и икономически мениджмънт в кавички. Това е достатъчно критично, макар и колкото може по-завуалирано, разбира се, но преди близо 4 години бившият директор на Отворено общество и програмен директор на Центъра за либерални стратегии, които са два от най-старите и влиятелни think танкове в България, Стефан Попов, който сега е част от екипа на Риск Монитор, предлага следната дефиниция за мозъчен тръст. Организационна форма или платформа, през която се изпълнява проектно мислене, конкретизирано в полис формат. Изхождайки от това определение, което залага на експертизата и механизмите на нейното осъществяване, Попов прави заключението, че в България третият сектор е много слабо развит. И практически в България think tank от класически тип няма. Центърът за либерални стратегии твърде мощно се идентифицира с Иван Кръстев и след преместването му във Виена, бъдещето на организацията е неизвестно. Риск Монитор съществува от 4 години и не може да се дефинира като стабилен think tank. Център за изследване на демокрацията и Европейският институт са консултантска организация. Европейският институт вече. Институт за отворено общество е успял само до някъде да се превърне от администратор на грантове за публични политики. В момента е само администратор на проекти. Това изследване, казах преди 2011 година. Няма да го чета цялото, но е факт, че тук възниква въпросът дали това е искана капитулация на един несбъднат проект или изпитано средство за ангажиране на обществено институционално внимание, което да доведе до съсредоточаване на повече интелектуални, финансови, медийни и други упражняващи социално влияние ресурси в конкретни think танкове. Може би не в тези, които са изброени, но в някои други, разбира се, за Риск Монитор е ясно, че единственият недостатък посочен тук и колко години съществува. Нещо подобно в някакъв смисъл не стане и с червената къща. Когато те обявиха, че затварят, защото видите ли се налага да плащат найем на държавата, откъде на къде, всякакви други вдигнаха вой до небесата и изведнъж се оказа, че червената къща няма да затваря. Дори не обясниха по силата на какви благодеяния и нещо там от небето, което им позволи да не затворя. Тук, разбира се, Попов изброява най-старите организации. Център за изследване на демокрация, още 1983 година съществува, Отворено общество на следващата година, Центъра за либерални стратегии, създаден от Деян Кюранов, Йонко Грозев и Иван Кръстев, Центъра за икономическо развитие, ЦИР, който е ръководен в момента от Георги Кохарски, след смъртта на Бошков. И не споменава Институт за регионални и международни изследвания или на Голян Минчев, Института за пазарна икономика. И съществуващи още от 1991 Атлантически клуб по същество, think tank и Американски университет, Нов български университет. Интересно не са ли всъщност това организациите, към които трябва да бъде насочено това финансиране, за да заместят тези неуспешни, според Попов, несполучили организации. Преди всичко те са финансирани от USAID, който, знаете, е правителствен фонд, официален правителствен фонд на САЩ, но практически всички останали мощни донори на този USAID влага между 1990 и 2007 година над $600 милиона в всевъзможни сфери на обществения живот. Аз тук не съм изброял подробности, но си спомням редица проекти за работата на администрацията, за административното обслужване в определени региони, предимно по-изостанали региони. Някои от които, може би, имат много успешен ефект
ефект върху оптимизация на работата на администрацията. Например, това на ЖП гарите да бъдат обслужвани на едно и също гише и на някои други места, мисля, че имаше вече, може би съм забравил подробности. Редица такива ангажименти са изпълнени, но обърнете внимание, че колкото по-успешни бъдат в определен сектор или за определени социални групи тези начинания, толкова по-силно ще бъде влиянието и толкова по-силно могат да бъдат държани не просто в шах, а използвани като изпълнителни общинските власти, местните власти, техните структури и други, разбира се, може някои политически партии чрез тях. Данни за всичко това ние официално няма да намерим, но това е един подход, определено този правителствен фонд разпростря своето влияние много сериозно. Неговите ръководители пътуваха в провинцията, особено неговият бивш директор в последните години. Тези организации изобщо стартират с амбицията да създадат в България една нова публичност, основана на сериозна гражданска активност, направлявана от ценностите на либералната демокрация, която работи в помощ на десницата и е насочена против традиционното до момента политическо и стопанско обвързване с Русия. Русия е едно политически изградено понятие с географски, социокултурни, етнонационални и етически измерения, във всяко едно от които са нормативно въплатени необратими негативи. Комунизмът в кавички като идеология и практика, защото действително на българските тинк-танкове и днес така наричат държавен социализъм, без много да мислят колко е коректно това определение, защото никъде комунизъм не е имало. Комунизмът не се възприема като диахроничен, като исторически феномен, като исторична национална характеристика на Русия, която ретроактивно, постфактум придобива вечност в годините след 1917 година. Наскоро ми се случи да пише един текст, свързан с тези въпроси, където говоря за симулакрумите изток и запад, ги наричам. Той предстои да излезе след няколко месеца. Няма да влизам в подробности, но тогава четох по-подробно книгата на един американски расист, където той говори за ундермен. Образ на определението ундерменш, немското определение. Столър, Лоренс Столър се казва автора, през 23-та година излиза неговата книга и там той говори, че тази философия на Ундермен започва от руската непълноценността на руската нация, която е свързана по определен начин с болшевишката идеология. Тя насочва към твърде определени ниски страсти, към твърде определени ниски слоеве от обществото и прочие. Аз съм убеден, че вие имате достатъчно наблюдения, че българската дясна интелигенция повече или по-малко се придържа към едно такова разбиране за Русия. Тя смята, че комунизмът, за голямото пиянство и така нататък са едни вечни характеристики на Русия и борбата срещу тях е въпрос не на някаква политическа битка, която е свързана с момента с някакви определени политически констелации, ами с много сериозна вечна кауза, която трябва да продължи неопределено време. Затова, между другото, има определена вина, аз тук не съм го развил, и така наречената българска левица, чието разбиране за Русия е огледално. Няма никакво обяснение защо руското правителство, независимо от неговия антиамериканизъм, който също има исторически корени, руският режим бива идентифициран с определени леви тенденции, с определени леви проекти и не просто идентифициран, а има определени контакти, финансови, не само, културни, политически и други, с руския режим. Това може и да е разбираемо до някъде,
така нататък, но това е основание едните нелепи идеологеми от едната страна да захранват другите и обратно. Това има връзка и с дейността на правителството, на неправителствените организации. Няма как да се спреме подробности тук на този въпрос. Сега, най-старият think tank е ЦИП, Център за изследване на демокрация. Той е предназначен да налага по-американската метасила и на анализи, използвани от американски институции. Дълго време е финансиран от USA през 1991-1996 година и от Отворено общество. Разбираемо защо точно през тези години. Напред при правителството на Филип Димитров, след това при двете правителства, неподкрепени от тогавашната десница. И това е само началото от зависимостта между българските think-танкове, която задава асиметричния модел на сближаващо разделение между потребяващи и даяващи организации. В конкретния случай има и персонални медиатори. Димитър Луджев, който е един от създателите на ЦИК, той е първи председател на управителния съвет на Отворено общество в София, впоследствие министър на отбраната. Стюарт Папейн, тук не съм сигурен дали преводачът, който много по-френчва на достойна навер, като цитира тези данни, не е по-френчев името, може би Пейпейн или нещо подобно, от Отворено общество, правилно да се каже на български. Той е член на Консултативния съвет на ЦИК. През 80-те години ЦИК има относителен тематичен континуитет. Той се занимава с привидно деполитизирани социални пространства, изследвания на общинска и масова приватизация, селско стопанство, екологична политика, законодателство в областта на човешките ресурси, социална политика и миграция. Сега най-вече темата за корупцията, особено когато се създава коалиция 2000, българската антикорупционна кампания в рамките на изключително популярната вече глобална кампания против корупцията, това е поводът за създаване на българския клон на Transparency International през 1998 година, начало с преподавателя по политология от Софийския университет, доцент Огнян Минчев. В тази коалиция, която е ръководена от ЦИК, влизат и Център за изследване на Център за икономическо развитие, Институт за пазарна икономика, Център за социални практики, Фондация Аксес и така нататък. Темата за корупцията се превръща в универсален деполитизиран обяснителен проблем на световните проблеми и базов индикатор на политическия, икономическия и социалния просперитет на една страна. Това е особено подходящо в българската ситуация, където много бързо, далеч и не само с ресурсите на think tank, е изграден митът за националното предателство, защото още в първите месеци след падането на Тодор Живков най-популярното обяснение срещу новите политици е, че са корумпирани и на това се дължи, например, критичният дефицит на стоки и горива. Откраднато е, отсъства нещото, не е възможно да не съществува, но някой е извършил предателство, някой е откраднал. Нещата по принцип са си на лице. Изобщо корупцията е представена като един, колкото може, по-фундаментален обяснителен модел и на остатъците на новото общество. Нали, ясно е, че българският капитализъм, който трябваше много добре да се развива, не може да се развива добре, защото сме управлявани от държавна сигурност. Има много агенти. Те продължават да управляват. 26 години минаха, тези хора живи остават, продължават да са все толкова могъщи, все толкова активни, все същите ресурси стоят за тях, неизвестно кой ги финансира, да са живи и здрави, ако са такива. Браво на тях! По-голяма похвала за българските тайни служби не може да е. Но интересното е, че навсякъде се говори така. Това се говори и в Полша, и в Словакия, в бившите въобще страни, в бивша Югославия, в Унгария. Така се, това е един от видовете, че не може да се постигне просперитет, понеже все още комунистите управляват. И разбира се, има корупция. Те винаги са били корумпирани. По този начин, темата за корупцията активно просто влиза в речника на всички неправителствени организации и те продължават и до ден днешен да бъдат изключително активни по отношение на тази тема, макар и не толкова, колкото преди по някакви други причини, че се появили нови по-интересни теми, както ще видим по-късно.
се стреми да заличи очевидната несъстоятелност на това, което наричаме по различни начини, например пазарен фундаментализъм или по-кротки наименования като неолиберализъм, пазарна икономика, терминологията, която не е критично насочена, но изобщо как е възможно темата за корупцията да бъде изолирана от всеобщия сюжет на капиталистическите производствени отношения. В едно общество, където разменната стойност е станала все и вся, където тя покрива и отношенията не само в пазара, но против, където пазара е станал фундаментален принцип на всички обществени отношения като такива. Естествено, че ще има корупция. Но корупцията е вторичен проблем. Този вторичен проблем обаче съществува именно поради тази причина, че социалните неравенства се задълбочават все повече и повече и съществуват икономически играчи, които могат да купят каквото си искат и когото си искат. Сега на теория, естествено, би могло да се каже, че е възможно да съществува общество, в което да съществуват богати корпорации, в случай богати неправителствени организации, които да осъществяват едни или други политики, обаче да няма корупция. Властта да не се влияе от съществуването на тяхното богатство. Има ли такова общество в историята? Може би. Можем да дадем за пример Съветския съюз, когато така наречените вори в закони, богатите престъпници, които не признават съветската система и развиват определен свой начин на работа, който не атакува държавата, но се стреми да създаде една друга власт, друго общество в сянка. Не знам дали сте занимавани с тази тематика. Те наистина не влияят върху държавното ръководство. Само една малка подробност. Това време Съветския съюз капитализъм не съществува. И Съветския съюз по принцип не е съществувал капитализъм. Темата за корупцията като обяснителен модел е изключително използвана, изключително актуализирана в определени моменти и днес ние вече мислим, че единственият политически недостатък на едно определено общество е това, че съществува корупция. В такъв случай Адолф Хитлер, Хайнрих Химлер и други такива хора, които са си учитали трамвайните билети, са прекрасни хора и политици. Ние нямаме в какво да ги обвиним. Един от основателите на Центъра за либерални стратегии, Иван Кръстев, различава три разказа на корупцията. Той има изследване, публикувано на английски, как корупцията се превръща в глобален проблем. Интересно какво той има предвид. Това, че тя се превръща в глобален проблем изобщо, или че тя се превръща в глобален проблем вследствие на нейното идеологизиране, вследствие на нейното проповядване и може би и подкрепяне от страна на неправителствените организации и не само, но от страна на всичките тези мощни идеологически апарати, казано в контекста на Грамши, по-късно вече на философията на Алтусер. Защото това са едни идеологически апарати, каквито са и властта, идеологията като цяло, така наречената държавна власт, медии и така нататък. Но неправителствените организации са един опит на тези идеологически апарати да разширят властта си там, където легално те нямат основания да го направят. Втори разказ за корупцията. Защо тя се превръща в проблем за страните от Вашингтонския консенсус? И трети, как е открита една нова наука за корупция? След края на съветската заплаха, западните демокрации според Иван Кръстев вече нямало защо да подкрепят лоялни към тях корумпирани диктатори. И така проблемът на корупцията става вече проблем на сигурността. Той директно го казва. Тези кампании изобщо мобилизират мащабни антикорупционни чувства. Гражданските организации представят не просто цели държави като корумпирани, но и корумпиращата роля на транснационалните компании, при което източните банки, например, много често се оказват способ за изпиране на пари, придобити от нечисти сделки на Запад. Тоест в цялата тая кампания е включена и съответната критика
към всички тези процеси, включително и към играчите, на които тази кампания служи. Все едно трябва да очистим транснационалните компании от тази корупция и всичко ще стане прекрасно. Значи корупцията става измерима, точно диагностицируема, лечима и резултат от, забележете, дългогодишните интервенционистки действия на държавата. Според Кръстев корупция става мръсна дума, когато отпадат политическите основания да не се говори за нея. Той не стига обаче до радикалното обобщение, че новата гражданска в кавички инициатива не случайно съвпада с самото активиране на гражданското общество на Запад. И едновременно с това засяга ролята на глобалния капитал и за особената вреда от държавната намеса, която генерира корупцията като съпротивителна потенция срещу ограниченията и стоковия дефицит. Тоест капиталът наистина вреди в деполитизираното си качество на пренос на пари, обаче пък държавата вреди в същността си. Интервенционистката държава като такава не трябва да съществува и с дозирано поднесена истина, което е много важно. Иван Кръстев е изключително умен и интелигентен човек, бивш докторант в института, в който работя, не защитил дисертация, но има толкова много грантове, колкото аз и моите колеги няма как да успигнем да реализираме. В годините след 1997 година корупцията е водеща тема в Института за пазарна икономика, за Центъра за техническо развитие, за Института за социални практики на Евгений Дайнов, но особено е застъпено в проектите на ИПИ. Това продължава до 2007 година. Наистина след това намалява този път, защото не върви вече в Европейския съюз. Как така има корупция? Някакси трябва малко по-малко да се говори. Обстойно е разкритикувана националната стратегия за противодействие на корупцията. Задължителни са посочени промени от типа на законодателно регламентиране на лобизма, съобразно със световната практика, свеждане до минимум на необходимостта от санкция на държавен орган и така нататък. И уж деполитизираното вече понятие корупция се ангажира с базови неолиберални практики. Икономическата програма на СДС е обвинена в недостатъчна радикалност. Строг контрол върху сивата икономика и събирането на данъци. Това ще да доведе до повече бюрокрация, повече чиновници с повече власт и като пряк резултат повече корупция. Структурите за пазарен контрол, като изпълнителна агенция за защита на потребителите, ХЕИ, ДВСК, агенция по стандартизация и други, вместо да се укрепват, трябва да се реформират, подразбира се ликвидират. Пагубните резултати от подобни препоръки и наводняването на пазара с некачествени и опасни стоки са на лице. По-късно вече започнаха да се опитват държавните органи да въвеждат някакви контрол в определени сфери, но разбира се от тогава СДС не е имал възможността да състави кабинет, но такива дерегулативни идеи имат ефект върху всички политически сили. Защото е факт, че след няколко години, за сега ще пусна някакви неща, след няколко години има много, в момент, в който СДС е в позиция, има редица проекти, които биват приети. Редица проекти на Мартин Димитров, който вече не е член на неправителствена организация, но успява да ги, което е интересно, е в опозиция, но успява да ги прокара. Само един момент да открия къде бяха. Защото имаше твърде интересни примери в това отношение. Да. Значи, той вече не е член на Института за пазарна икономика. По това време той е 29 годишен, но вече има твърде сериозна биография зад гърба си. Той прокарва промени в и Закона за нормативните актове, според които депутатите и министрите вече могат да обсъждат само проектозакони, придружени с разчет за разходите по въвеждане на новите правила на Европейския съюз.
и финансовите последствия. И сега официално това е пресичане на опитите на Министерския съвет да внася закони, които ощетяват гражданите и бизнеса, т.е. повишена саморегулация на нормативната база. Всъщност обаче това е повишено затруднение да се налагат законови ограничения върху едрия, подразбира се, бизнес. Не само, но се подразбира по ясни причини. Винаги може да се направи възражение, че този проектозакон не е изпитан. Че тези ограничения, които се предлагат, защото проектозаконите обикновено налагат някакви правила. Всички правила, в един смисъл, всяка регулираща сила е някакво ограничение върху бизнес. Освен това, тези възражения ще бъдат отправени избирателно. В някои случаи проектозаконите няма да бъдат атакувани, дори практически да не са спазани тези изисквания, които са изискани от този проектозакон, в последствие вече закон. Обаче в други случаи ще се каже, ама не може така, тук не са спазени новите правила, тук няма точен разчет за разходите по въвеждане на новите правила. Как е възможно да се дават такива некомпетентни проектозакони? Това всъщност противоречие и така нататък, и така нататък. И като се знае, като се евентуално стигне целият този въпрос по съда, как работят нашите съдебни институции, практически няма да може да се предложи нито един проектозакон, който да ограничава работата на бизнеса. Тогава, когато е необходимо на определени политически и икономически играчи. Отмяната се изисквания минимум начален капитал при регистриране на ООД и АД. И по този начин изкушените за лесно начало в дребния и средния бизнес, които нямат начален капитал, стават неизбежна крачка на банковото кредитиране. Тази кампания е подкрепена от Центъра за либерални стратегии, медиите на Иво Прокопиев, Капитал и Дневник, Отворено общество, чрез бившия член на Институт за пазарна икономика Георги Ангелов. Между другото, интересно е, че няма тежки конфликти между нашите неправителствени организации. Оставам на страна факта, че сега Георги Ангелов е председател на Отворено общество, пък съпругата му Светла Господинова на Институт за пазарна икономика. И други такива преминавания от едно общество в друго се случват от едно дружество, в друго се случват много често. Но общо взето, като че ли те осъзнават много добре колко, без да са марксисти, колко правилно Маркс е определил капиталистите като членове на едно акционерно дружество, които обективно работят един за друг. Те са решили, шегувам се, разбира се, те са решили и субективно да работят един за друг. Те осъзнават, че тази система работи, когато всички се подкрепят за. В областта на селското стопанство ИПИ предвижда за премахването на директните плащания върху земята. Те са най-масовото средство за печалба на дребните собственици. Постепенно те се заменят с финансиране на проектен принцип. По подразбиране това облагодетелства само избрани крупни производители, които могат да наемат специалисти за перфектно изработване на отделни компоненти на проектите си, притежават необходимите контакти, надежден и социален статус. Аз употребявам и съм употребил писмено ефемизми, но знаете много добре за какво става дума. И когато се финансират по европейски проекти селските райони, какво означава това? Финансират се 2 или 3 души от селските райони, местните феодали. Институтът има подробно изследване върху регионалното развитие на страната. Той е част от 3-годишен проект, финансиран от Америка за България на стойност 150 000 лева. Икономическата свобода, като свобода на едрия бизнес и транснационалните компании, е обект на проекта Годишен индекс на конкурентоспособност в България, който е финансиран от същата фундация с близо 1 милион. През последните години Институт за пазарна икономика изготвя алтернативни държавни бюджети, важен пункт в който е кампанията за премахване на минималната работна заплата, минималния осигурителен доход и колективните трудови договори. Последната кампания, тя не е само като действието на ИПИ, вече постигна един много положителен резултат. Введоха еднодневни трудови договори. Това са последните инструменти, които осигуряват минимална социална защита на работниците и служителите, но според Института за пазарна икономика те спират икономическото възстановяване на страната. Тази идея за възстановяване
за това, че има преход, че трябва да се... Разбирате, смешно нещо вече става 45 години да бъдат възприемани като един период, в който е имала власт, която е била отговорна за своите действия, имала е нужните ресурси и така нататък. А сега 26 години е един достатъчно дълъг период. За съжаление, колкото и да се опитваме да градим свобода и демокрация, все още сме в период на възстановяване, все още търпим негативите от предишния обществен строй. Тук му е мястото, макар че мислех да го кажа по-нататък, но може би напредва и времето, а може ли някой само да ми каже? Или аз не мога да кажа. За 8 и 10, кога предлагам да продължим, може би още около половин час най-много и след това да има дискусия. Значи, погледнах в блога на Георги Ангелов, личния блог, пишете и сега отворено през 2008 година, през 2010 година, извинявайте, той прави една статистика, какво да е постигнал социализм. Бойко Борисов твърди, че при социализма било изградено много, било постигнато. Какво да е това много? И привежда статистика от 90-та и 95-та година за брутния вътрешен продукт, произведен в България. В първия случай той казва 90-та година. Това ни наследство от комунизма. И от това. Той не се спира в факта, как в първите месеци бяха умишлено довеждани до фалит държавни предприятия. Как настъпи производствена криза. Тежката индустрия още тогава, поради тази и други причини, започна да престава да функционира. Как настъпиха определени стачки. Как вследствие на спирането на налагането на мораториум върху плащане на вътрешния дълг, държавата просто излезе от световните финансови пазари за 4 години. Как магазините се изпразниха. Хората просто не са работили доста дълго време. И всичко това се случи след резултат на нещо, което не влиза формално в брутния вътрешен продукт, но има отношение върху извода, който Георги Ангелов прави, че държавата е обеднява, че е била 16 пъти по-бедна през 90-та година в сравнение с други европейски страни, включително и с измерими икономики, за които той прилага 1200 евро продукт на брутен вътрешен продукт на глава от население. Той пропуска просто факт, че през март, април, началото на април 90-та година бяха 50% увеличени цени на различните стоки в България и след това започна едно постепенно изоставащо индексиране на заплатите. Всичко това може да е наследство от така наречения комунизъм, но то се случи след управлението на Тодор Живков и БКП. Няма кой да направи един такъв прост анализ на това, което прави Георги Ангелов. Нещо повече. Другата диаграма, която той прилага с обяснението, че с нея са включени повече държави, тя е от 95 година. И по това, което има дневна връзка с образованието, не като институционален факт, не като директен механизъм, който може да бъде подведомствен на някакви държавни институции. То има връзка с образование, с цялостното образование на младите хора. Тези, които смътно си спомнят даже много често и датите, 89-та, 90-та години и така нататък. То има отношение към едно насаждане на начин на мислене, който чрез привидно опростяване на цялата схема всъщност пропуска свръх елементарни неща и подменя определени данни, най-елементарни данни подменя. Когато се говори, пак в изследване на Института за пазарна икономика беше, че видите ли, в България средната работна заплата е била такава при социализма, че покупателната способност всъщност е била по-слаба отколкото сега. Се пропуска факта, че средна работна заплата при държавния социализъм и в момента не са измерими понятия. Каква е нуждата, каква е амплитудата между минималната работна заплата от 120 лева и
4400, в редки случаи 800 лева. 950 лева, мисля, че е на основната заплата на член на ЦК. И средната работна заплата между хора, които получават десетки хиляди, даже има и мнозина, не знам колко са точно, разбира се, менеджери, които получават заплати не като за България, защото те са менеджери на чуждестранни компании в офшорки. Когато в случая трябва да се изчисли средната работна заплата и средната покупателна способност, се получава една недействителна картина. Именно поради много силното социално разслоение между много силното икономическо неравенство, за което за пазарна икономика не говори. И ако говорим, той говори по такъв начин, че да облагодетелства определени моментни интереси. Но той не говори, че става въпрос за неприятни тенденции. Или когато го говори по такъв начин, че това трябва да изглежда как си. Трябва да се реформира пенсионната система. Трябва това. Но като цяло е нещо хубаво, че обществото се развива по този начин. С тези пазарни механизми. Именно на такова едно дълбоко равнище неправителствените организации произвеждат идеологеми, които играят много сериозна роля, образователна роля. По такъв начин, че ние дори когато критикуваме системата, сме принудени да я критикуваме на езика на противника, за да бъдем разбрани. Миналата седмица една моя студентка, която има висше икономическо образование, просто ме гръмна, като, понеже обсъждахме точно тези упражнения капитала на Маркс, говорейки за принадена стойност, каза, според мен той е добавена стойност, както го разбира. В УНСС за 5 години, много добра студентка, със сигурност много добра икономика, не е учила за принадена стойност. Ако погледнете изследванията на Института за пазарна икономика, на който и да било, там ще срещнете някаква добавена стойност към нещо подразбиращо. Еди кой си работи, еди колко си добавена стойност. Работещите в тази сфера произвеждат така и такава добавена стойност. Всички статистики, както се предлагат, така трябва да се вземат предвид и не просто че не се критикува, не се споменава възможността за един марксистски анализ. Или някакъв друг анализ, който да противоречи на съвременните уж деполитизирани представи на икономикса за това как изглеждат икономическите процеси. Всичко това се извършва с дейното участие на неправителствените организации. Всъщност те създават този език, защото този език не съществува преди те да заработят като фалшиви експерти. Казвам фалшиви експерти, защото те подменят научните анализи. Те биват финансирани, получават поръчка да изпълнят определен анализ и да му придадат научен вид. Колко научен може да е този анализ, който прави Георги Ангелов на наследството ни от комунизма в кавички. От друга страна, ако той е толкова слаб експерт, как е възможно да има толкова добра кариера в НПО? Очевидно много добре знае какво прави. Аз не знам, споменал съм тук, дали има някой от вас, който да е прочел прекрасната дисертация на Огнян Минчев, издана през 1991 година, за историята на Лейбористската партия. Изключителен текст. Изключителен и за времето си и сега. Възможно ли е един толкова умен човек, толкова умен изследовател, оригинален изследовател, да прави такива нелепи геополитически анализи? По такъв изключително прозрачен начин да опира за определени американски компании. Не говоря само за проблема с енергетиката. И разбира се този антируски патос, който е абсолютно аполитичен. Просто изключително нелепо е как такива хора биват вкарвани в подобни схеми.
Има на много места са посочени определени цифри, има достатъчно данни за проектно финансиране, за финансиране, което Америка за България най-вече прави и много други организации, вследствие на което се стига до там, че по една или друга случайност, как пък точно тези организации бяха най-активни по време на протеста. Институт за изследване на публичната среда на Антоанета Цонева, Български институт за правни инициативи, вече казах, Риск Монитор, организацията на Асен Генов, която пък честно казвам не знам, тези донори нямат ли си работа, как може да се дават парите на човек, който никаква работа не има. Оставяме на страна, че тази боя, която е употребена за гладисването на някакви паметници, не струва толкова пари, колкото му дават. Но по принцип тези така наречени негови проекти, 19, как се казваше, 21 януари 14 януари се казваше, да. 14 януари. Много добре се спомня на тази дата. Не ли? Защото видяхме вътре организация, как се казваше. Така, ами добре, значи вие имате информация, която аз нямам. Наистина ми е много интересно какво не носи ли всъщност само негативи на Америка за България и останалите си донори Асен Генов. Включително и с стайлинга си. Само ще ви кажа, че аз още на първия ден, когато започна данъчно дни на 14 юни, само когато списъка на организаторите, че 2/3 съвпадаха от организаторите на 14 януари 2009, и ми стана ясно какво предстои. Разбира се. И много други неща стават ясни. Много други неща стават ясни, но ясно е, че понеже срещнахме опровержение, включително и от мои колеги, списанието, на което аз съм член на Ред колегията, философски алтернативи, излезе статия на колегата Тошко Кръстев за протести. И там се говореше за платени протести. И голяма част от ръководството, не само от ръководството на нашия институт, председател на научния съвет на Институт за изследване на обществата и знанието е Петка Бояджиев, съпруга на професор Тошко Бояджиев, също професор на социология. Директорът Румяна Стоилова, която е близка с бившия министър на образованието и науката Георги Фотев, известен по неизвестни причини български социолог. Други, просто ми е било смешно как стоят около него някакви хора и казват, както каза професор Фотев, така, както каза професор Фотев. Професор Фотев такова нещо не е казал. Просто на него не му е възможно да фабрикува такива мисли, такива идеи и така нататък. Но естествено всяка интересна идея може да се основава върху определени елементарни истини или неистини, които даден човек може да каже. Както и да е. Професор Добрин Тодоров, професор Христо Тодоров, те не са в нашия институт, но професор Христо Тодоров е заместник ректор на МБО от доста години. Те се възмущаваха от това как е възможно да се пише такова нещо. Оставяме на страна, че няма как една научна статия да се оценява според това, дали това било вярно или не вярно. Но естествено, че Радан Кънев да получи пари за директно да получи 200 или 300 лева за участие в протестите. Или професор Цочо Бояджиев или професор Камилин. Естествено, че това няма как да стане. Някои хора участват поради това, че те изповядват определени ценности, в определени случаи, защото се надяват да вземат едни други пари или някакви структури, които се надяват да работят, ще вземат едни други пари и така. Тоест има хора, на които се плащат, има и такива, които не се плащат. По определени причини аз имам контакти с някои филмови агенции, те не го крият. Не го крият, че набират хора за протести. И аз тези хора съм ги виждал. Аз знам, че те без пари няма да отидат, да се занимават с политическа работа. Познавам ги лично. Разбира се, аз това не мога да го докажа. Съответно не мога да го отправя като обвинение и така нататък. Ако публично го напиша някъде, ще си имам проблем, нищо чудно и да ме осъдят по-успешно, колкото успяват да осъдят някои хора. Но аз за себе си това нещо го знам. Знам как човек, който набираше хора за протестите, след това да набира хора за барек и не го крие. Така че тази soft power става
много по-различно в последствие. Аз тук съм посочил много организации, които получават американско финансиране. Когато аз подготвях тези за печат, понеже трябваше да подготвим в много голям цайтнот, и се случи така, че включих определени фундации с американско финансиране, но това стана през февруари. По-късно, например от професор Васил Проданов, когато предполагам мнозината познават, аз научих, че, например, норвежкото правителство отпуска грантове, които обаче се разпределят с посредничеството на отворено общество. Отворено общество в София. Каква е логиката? Ами логиката е такава, че очевидно тези пари трябва да се дадат по един много софт начин. Толкова софт, че да не се усети. Никой няма да обърне внимание, това са на норвежкото правителство, европейската държава и така нататък. И се получава така, че отново Огнян Минчев, как все едно кандидатство за Америка за България, отново той получава 2 милиона и за останалите остават някакви трохи. Голяма част от проектите минават през Министерството на културата и минало там. Аз видях грант от 30 милиона някакви. За? И те са пак свързани още с някакви културни събития, които се разпределят в такива по-малко фундации. Аз от Министерството за културата получавам 5-6 хиляди за разписанието си. Качеството се разбира се на следна разпределят. И на това също съм благодарен. В кой работи в Министерството? Човек, който временно отива в Министерството и след това отива някъде другаде в своята медийна комуникация, както става и в САЩ. Както е ставало винаги, но за разлика от 50-те години, когато шефът на General Motors казва, ние сме много голяма компания, нашите интереси не могат да бъдат различни от интересите на Съединените щати и след това става министър на отбраната, сега това трябва да стане по друг начин. След това формално трябва да стане така, че бившият шеф на ЦРУ трябва да стане председател на коя си компания, бившият член на кой си институт, бившият член на ЦИК трябва да стане заместник министър, трябва да стане министър, Веселин Вучков, бивш член на Центъра за на демокрацията, става вътрешен министър. Но има много такива. Филип Гунев, който служително ми е изключеник, който сега е заместник министър, беше при няколко правителства на вътрешните работи. Също е от ЦИК, за Луджев вече казах, Христо Иванов, който беше председател на Българския институт за правни инициативи. Изобщо такива фигури са твърде много, ние знаем само част от тях са публични, но те са действат на различни нива. Където се направи човек труда да разроби в състава на тези организации, включително и хората, които не излизат на сайтовете, ще се окаже, че тези хора са твърде много и именно поради тази причина определени фигури в ключови министерства, като Министерството на отбраната, Министерството на вътрешните работи, на външните работи, в случая господин Дечев спомена и за Министерството на културата, то кое не е ключово в определена ситуация. Това са хора, които напускайки неправителствената организация, всъщност не я напускат. Имат доста сериозна степен на лоялност, която запазват към нея. Колеги, аз, понеже напреднахме, предлагам за сега да спрем до тук, може би да започне някаква дискусия, за да не се измоявате и вие, понеже човек, когато води дискусия, напротив се нахъсва и забравя колко е уморен, не само от лекцията, която току-що е слушала, а и от целия този живот, в който действена роля играят тези неправителствени организации. Благодаря за вниманието. Колеги, можем да благодарим на нашия лектор, че ни запозна с безспорно с важни моменти. Беше споменато нещо, което твърде рядко се обръща внимание на нас, че корупцията не е самостоятелно явление, отделено с китайски стени.
То си има причини и това не може да бъде преборено, ако не се премахнат причините за корупцията. Да, така че ако някой има някакви впечатления, със сигурност всички имате впечатления за неправителствени организации, някой да зададе въпрос. Ние два въпроса и две впечатления искам да споделя, понеже не съм чел статията за някаква сила. Чух от една Оливър Стоун, Не режисьора, да, Оливър Стоун и Питър Кузник, преочалната история на САЩ. И това, което се запознах с нея и от други материали, които съм чел, оставам впечатлен, че за първи път така мека сила използвам в Иран 1953 година, при свалянето на Мусадък, като Оливър Стоун и Питър Кузник, представя един много интересни данни, че Мусадък не просто бил избран законно и така нататък в държавен глава на Иран, но той се ползва с популярност между 95 и 98% в Иран. Въпросът е как са били осъществявани подобни сондажи в Иран по това време, все пак. Може би пак източите са американски. Да, там е доказано, те са разкрити са документи, даже много за Иран са започнали дело, защото са разкрити официални документи за наместа на ЦРУ. Аз имам предвид сондажите за популярността на режима. А иначе да всичко останало, аз предлагам, аз също имам подобни информация. Идеята ми е, че това е така по моя наблюдение стратегия на САЩ, защото другия вариант е да се намесят това с войски. Да. Но понеже те се смятат за друго качество хора. Англосаксонците говореше на английски език и те много по-тежко преживяват жертвите. За тях това някой теха се нанови да загине, ужасна трагедия. Докато когато умират араби и славяни, няма никакъв проблем. Ако може да се избиват помежду си най-добре, това е тяхната идея. И затова те предпочитат, ако не могат да разпалят вътрешни конфликти, чрез провокации, както това се случва между Русия и Украина, между Русия и Турция, за Сирия и да не говорим. Сирия е ясно. Да ставим чрез организация на преврат или чрез пряка намеса с войски, защото при пряка намеса с войски ще трябва да дават човешки жертви. Все пак те първо качество хора, по техните критерии, не е добре да дават такива жертви. Това е едното наблюдение. Другото е във връзка с това, много се говори кой си е платен, но не се изяснява, когато някой получава пари от една държава. В случай, както коментираме, че когато получават пари от САЩ, това върви ли с изискване от тази държава, че съответният човек трябва да е лоялен, или да изпълнява някакви определени директиви, или това се случва по подразбиране. Според мен се случва по подразбиране. Те предполагам, че допускат, че ще има отделни хора, които ще получат пари от тях, но няма да са им лоялни, но експлоатирайки, може би, марксистското твърдение, че битието определя съзнанието, предполага, че масови случаи, че именно чрез даването на пари на съответни хора, те сами ще се досетят, че трябва тези пари да си ги заслужат. За да могат да получат после пак. Например. Да, това като мое наблюдение, не знам, може би ще е добре, ако беше дошъл на някой, каквото пари от Америка за България, тогава няма такива. Да започнем, не знам какво би ви отговорил. Дали имало нещо общо с това, което се е случило в действителност и какви са неговите наблюдения? Така, това са, искам само до два конкретни въпроса да си задам. Това бяха общо впечатления, това, което казахте. Един въпрос е според вас какви цели се поставя Америка за България, когато спонсорира ремонтирането на аудитория Софийския университет? Това е един въпрос. И другият въпрос е дали имате данни информация за така наречения институт за изследване в близкото минало, дали официално участва в изготвянето на програми за учениците по българска история.
от училищата? Да, благодаря ви за въпросите. Те са свързани с част от темите, които не засегнах по определени причини, но сега ще стане дума за това. Относно използването на меката сила изобщо. Много интересно, сме няколко дни пуснах за печата един текст, в който се занимавам точно с това и говоря също същите неща, за които вие сега говорите, по същия начин, само че в един философски контекст, разбира се, и акцентът е върху Сирия. Това, което е интересно, даже в заглавието си, аз го бях формулирал така: говорят между симулакрумите изток и запад, аз вече споменах за този текст, понеже наистина го писах скоро, изток и запад в кавички, две точки от Хирошима до Сирия. И установих, че един изпълнен американски изследовател или нещо подобно беше публикувал подобна статия от Хирошима до Сирия. Аз не съм знаел. Но това е, което видях. И аз так изследвах именно тази линия на поведение. С това и за Андермен. Говорих и за Андермен. Точно за това говоря, даже буквално някои изречения, които ми ги извадих от устата, или по-точно от Урда, но както ги бях написал. Общо взето това е една линия на поведение, която се стреми да се легализира по определен начин. Няма как да се заяви директно, ние сме по-добри от останалите. И за това се формира една такава концепция, че ние сме изключителна нация, която е носител на универсални ценности. Сега се нарича тези социалистически, но това пак е синоним на универсални. Съответно, те трябва да бъдат, понеже са универсални, трябва да бъдат валидни за всички и не само, че нашите граждани много щъкат по различни части на света и съответно носят със себе си тази идеология, тези ценности и би трябвало и да ги разпространяват, ами това създава една философия на безкрайността, както аз се наричам. Обликът, масово тиражираният облик и на САЩ и на американския граждани носи определени характеристики на безкрайността. Територията на САЩ, гражданинът на САЩ не могат да бъдат ограничени буквално в неговата територия. Дори може да се каже, че по този начин юридически бива почти официално бива закрепено положението, че там, където има американски граждани, там има американска територия. И за това и тази Айзенхауерска идея, че за да се оправдае една военна интервенция, една карта в случая, трябва да се каже, че на територията на една коя се страна, където се нарушава човешките права и нещо такова, има американски граждани. И по този начин, според американската доктрина за национална сигурност, изобщо според американските закони, това е една оправдана интервенция. Защото този свят, там където има американци, ни принадлежи. И в един по-общ план този свят наистина ни принадлежи. И също така употребата на въздушни удари, още от Хирошима до по-нататък, понеже в Хирошима тя се използва в чисти, но след това и обяснението е именно такова, че трябва да бъдат намалени до минимум жертвите на американската страна. Тя трябва да се чел и подобна интерпретация, че понеже много японци са самоубивали, било взето такова решение, било изчислено, че всеки ден ще се самоубиват толкова японски войници, че е по-добре да бъдат унищожени няколко стотни хиляди души, за да бъде от хуманни съображения да бъде спряна по-рано войната. Възниква въпросът, защо не са бомбардирани японските позиции. Много по-директен ефект щеше да има. Но в случая стратегията е била именно такава и тя е официално заявена. Трябва да бъдат убити съвсем невинни хора, така нареченото гражданско население, да бъде колкото може по-безчовечно, по-фрактиращо, за да се види как ние можем да правим абсолютно всичко, което решим, без да имаме каквото и да било основание за това. Няма как да кажем, че това са японци, некачествени хора на Бог. Първоначалната идея е да бъде бомбардиран Киото, университетския град Киото, именно защото неговото население е по-интелигентно, това е казано официално, че по-ще може да оцени.
какво му се случва, какъв е смисълът на тази бомбардировка. Интересно, как ще успее да го оцени? Имаше и по-относно, беше писал, не си спомням, в история на американския народ или някъде другаде, или в съвременността, мисля, че в история на американския народ беше, че, може да ви реша, че самолети, американски самолети разхвърлят предупредителни листовки, може би в Нагасаки, не в Хирошима, 2 дни предварително. Много интересно, като няма свидетели, да се твърдят подобни неща, никой не може да проверява. На какъв език също така са написани. И японците и сега не знаят да просто не ми се говори, но както и да е. Смисълът на това ново отклонение беше, че след това се налага повече малко да се водят сухопътни войски. Все така, че колкото може по-малко жертви да се дадат. В Виетнам, например, няма фронт. Аз това писах в това мое изследване. Няма фронт, защото партизаните предпочитат отдалеч да обикалят своите цели, по-големите градове, да ги атакуват отвън. Американците пък не държат фронтова линия, разчитат предимно на въздушни бомбардировки, най-вече над села. Това, което пише в един роман на Греъм Грин, имам заповед да бомбардирам всичко от лявата страна на реката, като че имам много сериозно основание да се мисля, че в много случаи е било вярно, не само в един. Нали знаете как е отровено джунглата на Виетнам и все още се раждат бременните жени, раждат отливи още в зародиш усъкътени деца или раждат мъртви деца и така нататък. Тоест, Виетнам е един случай пък, в който се вижда как се води война, именно за да спечелят определени компании, които имат план за военно-индустриален план за войната. Войната много често, след като вече е ясно, че няма да бъде спечелена, тя продължава да бъде подкрепена, финансирана именно заради тези компании. Всъщност, Виетнамската война полага началото на сериозния частен въоръжен бизнес. В случая те не се надяват абсолютно на нищо, няма никакви ресурси, които да преследват. Те отравят почвата, отравят живота на тази страна. Единственият смисъл е това, се води заради самата война. В този смисъл употребата на меката сила, позволи си едно такова определение, това не е единственото, в което американците са добри. Те са много добри и в употребата на hard power. Но в момента става все по-належащо употребата на мека сила поради определени идеологически фактори да бъде нагледнато на нея колкото може повече. Без да подценяваме работата на неправителствените организации в Африка, в Азия и така нататък, напоследък се вижда, че тези кампании са изключително, че военните кампании са изключително неудачен способ за разрешаване на проблеми от финансова гледна точка. Такива факти, които са били положително съдействали в едно друго време, това, което наричаме индустриална ера, вече не вършат работа. И съответно, също така има и един такъв проблем, че на европейска територия някакси не върви да действаш по същия начин, както в далечния изток. Там не вървят такива определения, като видите ли, в Конго има племената са много диви и се бият. Това не само от расистски медии, от всички европейски и американски медии, това се проповядва. В Конго какво се случва? Бият се там племената, защото имат вечна трайна етническа вражда. И в един момент се прави един по-сериозен анализ, при който се установява, не знам някой от вас да се чели Славой Žižek. Той има една книга Living in the End Times, където говори, той на други места говори, но аз съм чел изследвания на ООН, които потвърждават тези данни. Има 5 вида полезни изкопаеми, за които се бият някои американски компании. Сериозни международни компании, предимно американски. Тези компании работят с бордовете на определени военни организации, които работят за това. И това, което казва Žižek, махнете тогава
полезните изкопаеми, махнете или по-точно махнете тези неправителствени организации и тези транснационални корпорации и нищо няма да остане от този етнически конфликт. Може ли само да ми припомните втория въпрос? Мисля, че ще го запомня много точно как. Ние беше за каква според вас целта за Америка за България. Да, целта на Америка. Другия въпрос беше за... Не, това имаше един по-общ въпрос, извън меката сила. Институтът за изследване на философията. Да. Дали участва в изготвянето на програмата? Значи въпросът за този институт, аз директна информация няма. Те внимават какво да публикуват на своя сайт. И изобщо повечето от тези организации внимават. Аз нямам такива впечатления и по принцип за сега, понеже се занимавам всеки ден с неправителствени организации, нямам директни сведения, може би и не само аз не нямам, за това как се пишат учебници и доколко това влияе върху писането на учебници. Факт е обаче, че в Русия през 90-та година Отворено общество едно от първите му работи е да финансира подобни кампании за писане на учебници. И може би за това и отговорът сега е определен. Пишат се учебници, изготвя се стратегическа стратегия в Русия за развитието на образованието, което категорично е посочено, защото трябва да бъде патриотично. Да бъдат възпитавани децата в патриотичен дух. Няма да намерите такава стратегия, предполагам, в нито една европейска държава, но това е и отговор именно на тази кампания на обществото. Аз като чета тези учебници, просто не доумявам как изобщо е възможно, имаше един учебник по история за 6-ти клас, в български, моля? Български учебник, не си спомням, не мога да посоча кое е издателство, но по семейни причини се запознах с този учебник. Просто аз имам чувство, че той е писан даже не на Раковска 134, ами на някакви много по... Може би на моменти са правили някакви сеанси духът на Мусолини, че да я участва. Защото дори за режима на Александър Цанков, когато трябва да се кажат лоши неща за Европа, защото Европа изолира този режим, се казва, че просто Европа не разбрава, Европа не може да оцени всъщност какво се случва в България и колко е страшна заплахата от антикомунизъм. И за това само Мусолини останал близък. Цанков, а не толкова. Значи, като ги чета всичките тези неща, направо не знам и чувство, че колкото и пари да вземе човек, трудно би могъл да напише такива глупости. По-скоро даже си мисля, че не е възможно хора получили пари да не знаят, че трябва да се пише по много по-умен начин една история. Дори когато се стремиш да внушиш някакви неща. Но това, което мога да ви кажа, същото и за строежа на аудитория. Нали знаете, че ктитовството още от край време е питропите и дори такива правообрази на спонсорство. Разбира се, с съвсем други идеи, дори най-много с някакви идеи за лична, да им остане името в историята, да удовлетворят своето, така в най-добрия смисъл на себелюбие, са дарят. В случая дори да остане само дарението, това е изключително важно. Това е много повече, отколкото една аудитория да се казва Аристотел Гаврилов или нещо подобно. Нали? Знаете, че има преподавател по философия, на когото беше кръстена вече, може би 41-а някаква друга аудитория. Още пижи, той отнява. Много по-сериозно е Америка за България да бъде известна като спонсор за строежа на... Аз нямам информация и на какво на аудитория. 272. Отделно на аудитория. Тоест за ремонт на 272 Милион и 200. Една аудитория, която въобще е кръста на Америка. Да, вие показвате. Ето това са и неща, които аз знам сега. Дали има някакви по-мащабни цели, които се преследват, дали там ще се провеждат някакви курсове, дали ще се въведат нови учебни курсове, в които практически ще се пропагандира, ще се така, може би със силата на меката сила, ще се прокарва една определена идеология. Това можем само да гадаем. Но при всички случаи това са действия, които отиват далеч извън финансовото измерение, извън финансовото измерение на това.
Това са сериозни идеологически ангажирани. Знаете, вие може би ще имате възможност, надявам се да не... Като казвам, ще имате възможност да разберете какви са последствията, да не бъдете потърпевши, много тежко потърпевши от това. Но това, което аз смятам, че тези неправителствени организации много трудно могат да бъдат обвинени просто в една чиста благотворителност, която няма никакви други цели. Това вие може да си отговорите на този въпрос и без мен. Имат ли скрити цели подобни действия? Сега допускам, че Америка за България има чисто практическата нужда някъде да пише, че тя извършва подобни действия, че спонсорира подобни ремонти в университети и висши учебни заведения и така нататък, но това е само вторично. Определено не само Америка за България, всички неправителствени организации разбират колко е важно образованието, и то пак казвам не само като институционален, не само в институционалния смисъл на думата, но и в този смисъл. Колко е важно изобщо работата с младите хора, защото в крайна сметка какво предстои да се случва в историята не просто на една страна, а в историята на развитието на нейните институции, на трайната тенденция в нейната външна, вътрешна политика и изобщо в натрапването на определени ценности като аисторични, като безусловни. Те не са безусловни, те стават такива, защото ние не можем да си представим алтернатива. Но не можем да си представим тази алтернатива, нещата трябва да почнат много отдавна. И вече последното е да се дадат 200 и 300 лева, за да се крещи оставка. Това е последното. Трябва преди това да се свърши много друга работа и хората я знаят. Хората са умни. Така че, доколкото аз съм забелязал, искрено не вярвам, че тези учебници са правени по поръчка, освен ако някой си е дал парите, както на Асен Гетов, а в последствие да се оказва, че работата не е била свършена качествено. Не така както трябва. И в тази връзка и това, което вие казвате. Никога не ми се е случвало от неправителствена организация да ми предложат директно пари за каквото и да било, или пък някой да ми е споделил как директно сме предложили това и това. Аз по-скоро смятам, че нещата стават съвсем практично. Обявява се, ще се финансира еди какво си начинание. Трябва да е важно каква работа се свършва. Не е важно какво се пише, не е важно как се формулира това. Като, да кажем, най-грубо да го кажем като подкуп. Или като намеса в външните работи на дадена страна. Действа се прагматично и говорейки си за това прагматично действие, хората не наричат себе си престъпници. И дори когато говорят за себе си така, че ние бихме нарекли това политически цинизъм, те не го смятат за такъв, и го смятат за такъв, го смятат за напълно оправдан политически цинизъм. Не го смятат, не влагат в него негативна конотация. Негативен смисъл. Пропускам ли пак нещо? Единствено това иска да допълня. Казахте, че института за изследване с впечатление, че внимават какво публикуват. Аз имам също впечатление да един път ходих на посещение в Америка за България, където са помощата на църквата Свети Седмочисти мъци. Просто така от интерес да видим някакви брошури. Все пак това е институция, в която американска държава инвестирала $400 милиона. И което е интересно, тя идва на мястото на USAID. Който аз пропуснах да кажа, и изведнъж се оказва, че той е уж оттеглил телефон след 2007-2013 година, мисля, може да греша годината, финансира проект на Центъра за изследване на демокрацията. По времето, когато формалната американска помощ съвсем е отпаднала и официално се е казано, че правителственият фонд на САЩ се е оттеглил, изведнъж съвсем директно е посочен, само че е написан с българската преведената абревиатура ААМР, което в момента даже, той е всъщност буквален превод, Американска агенция за международно развитие. Но е написано така. А докато други организации са написани с американската си, с оригиналната си абревиатура. Да разкажа, отидох там преди 2 години.
защото те са наели една цяла къща там да общи след учителница. Или са купили, не знам, не съм ги питал. И те, може да е някаква брошурка, нещо някъде е ваше делство, какво да биват, не какво да занимават. Те казват, не, няма абсолютно нищо. Всичко е на сайта. И това потвърждава, че не внимават какво защото сайтът му е чрез едно натискане на топчето. Между другото, много сайтове, където се прави тук на разбудите студенти техния сайт, така изчезва след като се свършите зловредната работа. Точно само с натискане на топчето. Сайтове се създават и изчезват. Въпросът е какво става като документ. И това ми направи впечатление, това се потвърждава и вашите думи. Наистина, че цената тук става по-силно, наистина си имаме работа с организирана престъпна група, която внимава какво издава, публикува, защото да не оставят следи за история. Аз открих следи, нежелани следи, така поне си мисля, че бяха нежелани за някои други организации. Нали? Сега, ако се разговаря, може да видя какво става дума, може би не всичко е включено в изследването, но е факт, че наистина за Център изследване на близкото минало повече не открих друга информация. Даже моите лични впечатления, понеже аз съм кандидатствал за един грант там, докато бях, тази вече не бях докторант през 2010-та, имаше един конкурс, ставаше въпрос съвсем малък грант, разбира се, за 4 месеца, за субсидиране на млади изследователи, които ще пишат на темите на социализъм. В случая ставаше въпрос за производствени тематики, за герои от епохата на социалистическата индустриализация и други такива неща. Аз бях един от първоначално одобрените, които аз тогава, разбира се, почти нищо не знаех за този институт, не знаех къде се намира. Впоследствие бяха одобрени два други проекта. Ивайло Знеполски като философ се разочарова искрено от това, че приема от нас сме философи. И спечелиха двете момичета, които не бяха. Сега, разбира се, това е, не знам подробно кой какво и защо е спечелил, но това, което освен, че ми направи впечатление, че Ивайло Знеполски, който беше един от двамата членове на комисията, изобщо в този институт учени няма никой. През цялото време на неговото проявяване, като че само Ивайло Знеполски имал време и останалото време Димитър Димовски. Там не знам дали има нещо с писателя. Той е един млад симпатичен човек, който движи всички в института. Това, което мога да кажа, че Ивайло Знеполски ми каза, като изслушва тезата ми, добре, ние имахме преди обаче еди какво си. А това еди какво си беше най-близкото до ума. Вече не помня подробности, но това беше първото, което си помисля. Най-близкото до ума. За какво са ви въобще проекти, може би да ги използвате за някаква друга цел, която ще да пише нещо по-интересно, като знаете какво искате. Да сте жени не желая. Но това, което аз ви казах, огромна библиотека от изследвания, ама страхотни изследвания за най-дребни детайли от епохата на социализма. В еди кой си регион, еди какво си, какво, кога, еди какви си събития, изследвания, мащабно в цяла книга, в монография. И тези книги, може би, няма да ги видите на много други места разпространени, не знам какъв техния тираж. Тази библиотека е изключително богата. Това е пренаписване на историята. Ние знаем само за историята на българският комунизъм на Ивайло Знеполски, как се казваше история на БКП и е нещо подобно. Една от тези книги даже може би е пусната онлайн и изследването на Иван Еленков за българската култура и социализма, как просто се казва, не знам, жена ми прави дисертация по тези въпроси и е по-наясно, макар че и аз съм чел някои фрагменти от тази книга. Българската култура е нещо там в подобност. Произвежда се, ето това е работа на идеологическия апарат. Няма друга, какво се парисна, да пише изследване на близкото минало, няма толкова добросъвестно работеща в научно отношение, в кавички или не. Те първо ще възстановяваме, ясно, че до някъде в много голяма степен ясно, че е в кавички, но дори тези изследвания, които съдържат интересни факти, за какво ще бъдат интересни данни, за какво ще бъдат използвани или биват използвани и в момента. Просто невероятно. На времето Институт на Александър Гилов, Институт за социално-статистически изследвания, който в последствие бива закрит и изчезва огромна част от библиотеката му, може би има същите идеологически функции, каквито
каквито сега този институт. И може би наистина тези изследвания се използват практически от ограничени на кръг хора, кои са те не знам явно. Този институт не ми казвам. Знаех последния, че той все празен стои. Да внимават, наистина много внимават какво пишат. Да няма никакви външни източници, които да ги откаква и няма да се за какво допуснах. Вероятно знаете, човекът, който докара бившия шеф на Росатом, Владимир Матунин в България. И излезе така все едно, както аз тълкувам, той лобираше за Газпром, докато всъщност бившият посланник Илиян Василев, той съвсем директно насочва своята кампания и срещу Газпром, и срещу Росатом. Не подкрепя нито една от двете страни. Как този човек е толкова влиятелен? Неговите текстове са препечатват и в Атлас, Институт на свободен капитализъм, бива канен в медии. Има си своя енергийна малка компания, но не е ясно никъде. Аз не намерих официални данни и така от сондари не намерих официални източници, кой субсидира и няма да си. Какво е тая чисто възрожденска, както се оказва, амбиция да вършиш добро за хората, да ги посвещаваш в това какви са руските интереси в енергийния сектор, без никой да те спонсорира и да харчиш от своите пари, за да каниш Матунин в България и да извършваш други крупни инициативи. Само от това, че имаш определени контакти и така нататък. Между другото беше оставен стационарен телефон, мисля, че с връзка с Илиян Василев, не му се обадих. Не очаквах, че нещо, което никъде не се споделя, никъде дори там, където се критикува и няма да се... Явно толкова дълбоко е законспирам, че той ще ми каже. Još едно наблюдение, ще пак книгата на Оливер Стоун и Питър Полин, който направи впечатление. Това е как Америка се отнася със своите съюзи, защото ние в момента не сме съюзи на Америка. Официално евроатлантически партньор, така нататък. Носител на евроатлантически ценности. Опитваме се, ама сме си още едно дърме. През цялата книга на Оливер Стоун и Питър Полин върви даже нищо как те се отнасят към света, не към противниците си, там е ясно, там е много и смърт. Въпросът на собствените си речи Южна Корея, дали се бъде техни люди. Същото сега като към севера, жълта папач. За тях точно азиатци, славяни, араби, въобще дали са съюзници или не, са просто човешки материал, който трябва да се използва. И между другото, ако някой се съмнява, че САЩ отнася по същия начин към България, просто да види демографските данни за 25 години съюзничество с САЩ, как България от 9 милиона сега е намалява с 2 милиона. 47 хиляди за последната година. Това е... Предположение, че е страшно много хора са натурализирани на чужденци. Това е изтичането на мозъци в крайна сметка. Ние правим дискусия тук и това е резултат от 25 години партньорство с евроатлантизъм. Да, между другото, само исках сега ще отговоря на вашия въпрос да обясня, че по това време и ресурсите, може би ресурсите за водене на войни също не са били достатъчно големи. Спомням се, че след интервенцията в Гватемала през 1954 година, дали във връзка с войната в Корея вече е приключила или нещо подобно, бях срещал данни, че през 1954 година, ако не греша, ЦРУ разполага само с 2 хеликоптера. Това са официални данни. 54-та мисля. Или нещо подобно. Може и да греша вече, понеже точно тази книга отдавна дълго изследване не съм го срещал. Да. Така че е било и въпрос на ресурси. Тогава, може би, General Motors са много по-силни в много отношения, нали, не случайно ви споменах, отколкото прохождащо още в епохата на пост-изолационизма и в ерата на партийните първи години на плана Маршал, Централно разузнавателно управление. Но това, което иска да обърна внимание, че много е неприятно, че точно Оливер Стоун говори тези неща, защото през 85-та година, когато излезе Свод, в него се отразяваше точно правителствената гледна точка.
че войната в Виетнам е една грешка. Грешка, ама не престъпление. Там положителният герой на Уилъм Дефо, което е интересно. Вие, нали, споменах, че много от нещата, които вие говорите, аз ги написах в това свое седане, което сега ще излезе. Аз там споменавах именно свод. Защото там Уилъм Дефо, говорейки, че тая война е ужасна, защото ние загиваме в тая война, защото ще я загубим ние, американците, готините хора. Той преди да го убият, виждаме как убива виетнамци, тези да му пука въобще да се спаси. Вместо да каже, ето аз, гадният човек, така и така съм тук, и да убийте, защото съм виновен. Той ги нарича жълтите. Така ги нарича. Аз тогава, те не знаех английските, не съм обърнал внимание, коя е използваната от Уилъм Дефо дума, ама така го преведоха, а този филм беше хванен по време на социализма. Едва ли биха вменили някакъв ненужен расизъм на Оливър Стоун. Както и да е да се кажа. Аз бих искал да взема отношение срещу темата. Разсъждавайки такава дискусията, преди това разговор имахме, тъй като много години се сблъскваме в университетите с дейността на фондациите. Защо толкова ресурс се влага в университетите, включително в Софийския? Може би това е битка за момента на младите и сърцата. Другият въпрос е, че много от тия фондации не могат да представят проектите на розовото бъдеще в тази система и оттам се захващат по-скоро с фалшивото на страшното минало. Че всякакви идеи, които се противопоставят на тази система, биха довели до обрисуваното от тях много тежко, тоталитарно, с ограничени земи и прочее. Но вие специално обръщате внимание в публикацията сега тази вечер в американските фондации. Знам, че съм Да, просто такава. Аз бих искал да споделя едно впечатление от немска фондация. Роза Люксембург. Преди време имах възможност и попаднах на документ, за жалост тези неща не пише на сайта. На сайта на фондацията? Да, значи както ние сме събрали тук, да кажем, има събитие, ние сме интересовани, това се води лява фондация, те естествено се спускат темите, които искат да разберат дали могат да се покажат в България. Например, против ядрената енергетика. При някои години, когато все още беше... Изобщо против това да има ядрена енергетика. Да, когато българското общество се вълнуваше да има възможност за такива мощности и прочее. Но на мен друг ми е фокуса. Там пуска се лист, който иска си писва имената, писва си имейла и организацията, която е. Говоря за гостите на конференцията. Отделно се прави видеозапис. Разбира се, на лектора прави се видеозаписи на аудиторията, включително задаваните въпроси. Човек става, нормално представя се, организация казва, взема съответното отношение по нейния ред, който е зададен, предварително зададени теми с насока. Искам да кажа с две думи, че това е, в много книги го пише, продължението на разузнаването на всяка страна. Те щатите много отдавна, всъщност USAID 90-те години, това е идеята, пращане на хора в затънтени места, цели американски граждани, в Родопите отиват, те помагат, стават част от местното население. Провинцията просто много... Те изследват нагласни на тези хора. Дали ще е смесено население, не смесено, няма значение, много изоставано ли ще бъде или не. Те се сливат с местното население. Това е като колонизаторската дейност и съответно пионерската дейност с просвещаване на изоставени племена на предишни периоди в нова религия. Новата религия, на тях им се въздейства езика, ценностите, западните ценности, кое е правилно в отношение в бита, в семейството, и също време се дича информация. Същото правят и европейските фондации. Защото, това споменах, попаднах на документ, за жалост няма възможност да направя фотокопия, след това го търсих на сайта. Да кажем, немската фондация, нейните клонове, те пращат от едно събитие информацията към главните си клонове, регионални и последствия към Берлин. Оттам нататък тези данни се дават директно в Министерството на финансите и Министерството на вътрешните работи на Германия. И това не се крие. Не се крие, аз това го видях в документ, който беше предвиден за вътрешно потреба. Вие този документ само сте го видели, просто не сте го видял.
върнали се така много пъти на тази страница, той беше текст от примерно 10 страници, не можех да повярвам на очите си, не се пак ще... Документът е уточняващ, нали, как се работи. Как работи фундацията и тя е задължена на Икономическото законодателство, всяка партия трябва да има фундация. Тези фундации се отчитат, но интересното е, че данните от страната в България в крайна сметка отиват на нивото Министерство на вътрешните работи на Германия, на федерална Германия. И това е само един пример. Това е много ценно информацията си, много въобще на гласата. Извън, нали, ние живеем във времето, в което всеки в Facebook може да споделя какви неподробности за себе си, къде по всяко време, какви предпочитания има, убеждения и прочие. Но в крайна сметка, всяка една от тези страни търси... Вие знаете, че в Германия, хитлеристка Германия действа чрез културните институции. Нали? Майсторство е да се прикрият целите. Нали, да се говори за едно или да изглежда, че да се говори за културни цели и също така за културни организации и спортни организации. Нали, това спортните организации виждаме сега как се използват в България. Нали, в Луков мач как бият крак няколко стотин за Палян Костюк-Левски. Това де-факто си е нацистска организация, която работи под прикритие. Но като казахте за културни организации, ВМРО на Каракачанов, който е наследник на ВМРО на Иван Михайлов, продължава да поддържа връзки с осташки организации, постосташки организации, като една от тях, която беше постувала на миналогодишния Луковмаш, а всяка година участвам в кампанията след него, се казваше културна организация на хрватската младеж или нещо подобно. Просто това е един начин на... Не знам, тези ефемизми би трябвало да не са тайни вече. Те не са тайни, но няма кой да ги преследва за това. Ако тези НПО-та са много силни със своето финансиране и така нататък, и всъщност нашите правителства прокарват в голяма степен или в много голяма степен една политическа и юридическа линия, която им принадлежи и която се планира извън границите на страната, какъв толкова е проблемът с национално-социалистическите организации? Аз имам своя отговор, но това вече е друга тема. За нея ще пиша и съм писал вече други неща, но това, което казвате, е много важно. Културната организация и защото употребата на понятието култура като прикритие, да е такива